хранителния статус при деца с аутизъм. Това, за което възнамерявам да говоря, са базисни неща. Споделям становището, че на първо място ние трябва да сме много наясно с това дали храненето на едно дете е здравословно, но не принципите на здравословното хранене, които залягат в някои медии, а научните принципи на здравословното хранене. И оттам насетне вече да мислим дали някои хранителни интервенции биха били подходящи за съответното дете. За какво, на какво ще обърна вниманието ви? На три основни момента. На хранителния статус и по какъв начин ние подхождаме за неговата оценка. И ще се опитам да ви дам една кратка информация за вас като не специалисти, за да имате една груба представа дали това дете има добър хранителен статус. След това ще поговорим за особености в храненето и хранителния статус на деца с аутизъм и защо толкова много интервенции са насочени към тази област. И накрая едно кратко наше наблюдение, отново с благодарност към Карин Дом и към други институции във Варна и в Русе, които ни предоставиха възможност да работим с дечица с аутизъм и да оценим техния хранителен статус, за да ви покажа как изглеждат нещата при нас в България, това, което сме изработили. И така, когато говорим за хранителен статус, за нас хранителният статус е един критерий за хранителна адекватност. Тоест, доколко храненето на едно дете отговаря на неговите потребности и осигурява оптимален физически растеж. Тоест, за хранителния статус съдим по това доколко детето има тегло и ръст, които отговарят на неговата възраст, но не само. Освен теглото и ръста, ние имаме поредица от допълнителни показатели, които да ни покажат дали има не само макронутриентен състав, който отговаря на нуждите, но и микронутриентен, т.е. витамини и минерали, отговарящи на нуждите на детето. В света, когато се говори за оценка на хранителния статус, трябва да ви кажа, че това е една много модерна област, в която се работи, и по-специално така наречения нутритивен скрининг. Т.е. скринингови въпросници, които дават информация на специалистите дали при това дете или възрастен трябва да се работи допълнително в тази област или всичко е наред. Т.е. семейството има достатъчно информация и детето се храни достатъчно адекватно. Това е много модерна област и няма един общ скринингов инструмент, който да се използва в цял свят. Различните клининги, различните места, в които се прави този нутритивен скрининг, използват различни уръдия. Това може да бъде в болница, може да бъде извън болница. И тези няколко, за които съм обърнала внимание, STEMP Strong Kids и PNST, са едни от най-популярните за детска възраст. Ако проблема за възрастните в нашата страна е решен, защото има консенсус на Българското дружество по ентерално хранене, по какъв начин да се направи този нутритивен скрининг при възрастните пациенти, за децата в България нямаме такъв инструмент. Какви са въпросите, на които се обръща внимание в тези скринингови въпросници? Обикновено те са 4 или 5, изключително елементарни. Изключително елементарни. И отговора на всеки един от тези въпроси може да ви дава точки от 0 до 3. Сумирането на тези точки поставя детето в 3 групи. Рискова група, по-малко рискова група и без риск, група без риск. Какви са въпросите, които са включени общо в тези няколко въпросника? Единият въпрос касае това дали детето напоследък е променило начина си на хранене, дали то е намалило количеството на храната, която консумира. Втория въпрос касае това дали детето има заболяване, което би било рисково по отношение на хрането, и децата с нервно-психичните заболявания обикновено попадат в средната група. Тоест при тях винаги се работи за храненето. Така. Друг въпросник касае това доколко теглото и ръста на децата отговарят на теглото и ръста, които се приемат за норма в съответната възрастова група. Ще ви покажа малко по-нататък един такъв въпросник, който се приема основно в Англия като водещ. Това е първата стъпка тогава, когато говорим за хранителен статус. Да оценим дали едно дете е в риск
за някакво нарушение в храненето. Първата стъпка. Втората стъпка, която е, бих казала, малко повече медицинска, но не само, това е анамнезата. Анамнезата означава събиране на история за развитието на това дете. В тази анамнеза винаги събираме информация за това дали детето има някакви предпочитания по отношение на храната, предпочитания на групите храни, предпочитания на вкусовете. Много често родителите твърдят при един преглед, че детето им се храни здравословно и казва, ние спазваме принципите на здравословното хранене и трябва да ви кажа, че дори колеги се налага да консултирам за това дали детето им се храни здравословно, защото здравословното хранене за един израснал индивид е различно от здравословното хранене на едно малко дете. И ще обърна внимание на няколко важни момента, които ми правят впечатление, че някак бягват. Едното нещо е, че във възрастовата група до 3 годишна възраст ние не ограничаваме мазнината в храненето на детето. Обикновено родителите смятат, че нискомазнинното хранене е едно правилно хранене. То е така за възрастния индивид, но за детето до 3 годишна възраст не е така. Второто нещо, което ми прави впечатление е, че обикновено децата се хранят тогава, когато говорим за много здравословен режим на хранене, децата се хранят с много плодове и зеленчуци. Някои от тях, които създават функционални нарушения. Обикновено коремите им се подуват и има много ферментация и ги болят. Третото нещо, на което се обръща внимание, е въвеждането на някои иначе добри храни, като например мед, рано в развитието и ядки. Четвъртото нещо е, че има някаква реакция срещу млечните продукти през последните години, които ние като специалисти по храна и диететика не подкрепяме. Не подкрепяме. И други неща. Така че, грубо, вече в практиката си тези няколко въпроси се стараем да уточним, за да видим дали има още един момент, който е убегнал от скрининга, който налага ние да поработим с това семейство за храненето на детето. Следващия важен момент е антропометрията. Още нещо, което бих казала, че много ни убягва. Антропометрия означава измерване на някои важни биологични показатели, които много лесно се измерват. Тегло и ръст. Тегло и ръст са най-елементарните от тях. Няма да се задълбавам в други, които са също стандартизирани, каквито са кожната гънка, обиколката на ръката и ред други показатели. Но теглото и ръста, колеги, са едни прекрасни показатели за това дали детето е в хранителен риск или не. Обикновено ние поглеждаме едно дете, говоря като не специалисти или ако нямаме мислене в тази посока и си казваме, о, какви хубави буски има това дете. Значи, то е вероятно с едно добро тегло. Само, че винаги трябва да знаем, че възглавничките на биша, това са точно буските пред децата, са област, която изчезва последно. Тоест, дори детето да е в тежка малнутриция, то продължава да си има възглавнички в областта на буските. Така че метода на приблизителната оценка или както англичаните казват eyeballing, т.е. да завъртиш очите и да си помислиш дали наистина има проблем или не, не е подходящ. Винаги специалистите, които работят в така и са добри специалисти в областта на детското здраве въобще, трябва и го правят, събират информация за тегло и ръст. Най-добрият начин е да се измери. Така че в нашите кабинети имаме уреди, но ако не може да се измери, в края на краища може да се помоли родителя за такава информация или пък да се погледне в амбулаторния картон. И ще кажа доколко това е също важно и как да го оценим. Следващия момент, когато оценяваме хранителния статус, са някои лабораторни изследвания, които, колкото и странно да звучи, никак не са скъпи. И дори большинството от тях са покрити от здравна каса. Изследванията са хемоглобин, диференциална кръвна кръстина, за която всички знаем. На всеки 6 месеца до 1 година, според възрастта на детето, ги проследяваме. Но понякога не изличаме достатъчно информация от тях. И допълнителни показатели вече са общия белтък, албумин, феритин, витамин D, витамин B12. Доколко показателни са тези изследвания?
Още от изследването хемоглобин и диференциална кръвна картина ние се ориентираме за това дали детето има някакъв дефицит на желязо или на някои от витамините от типа витамин B12 и витамин B9. Тоест по морфологията на еритроцитите, която обикновено отбелязана в вашите изследвания като МЦВ, МЦХ-C, ние можем да съдим за това дали има риск от железен дефицит. Защо е толкова важен този риск за железен дефицит? Много често пациентите идват и казват, моя личен лекар или пък колегата, на когото представих тези изследвания, казват, че всичко е наред с изследването. Ами така е, обаче хемоглобина дълго време се държи нормално. Дълго време е в норма. И някъде в рамките на 2-3 месеца от регистрирането на железен дефицит е възможно той да спадне. Само, че през тези 2-3 месеца, докато детето е с железен дефицит, той може да има своите осложнения от железния дефицит. Най-честите осложнения или така симптоми от страна на централната нервна система, от страна на имунитет. Тоест нормалният хемоглобин не е успокоение, но морфологията на еритроцитите ни дава представа дали наистина тук трябва да се работи допълнително. Не е нормално при един нормален хранителен статус детето да има хемоглобин, който е нисък, или морфологията на еритроцитите да показва, че има дефицит за желязо или витамини от групата Б. Така че още един показател, евтин, лесен, от който извличаме много информация. Диференциалната кръвна картина. Разбира се, родителите са съсредоточени предимно върху това какво е разпределението на клетките и много често съдят за това дали има проблем, като сравнят диференциалната кръвна картина с референтните стойности, които дава в лабораторията. Само, че във възрастта между 4 дена и 4 години референтните стойности са точно обратното на тези при възрастните. Това е едното нещо. Второто нещо, когато говорим за хранителен статус, обръщаме внимание на абсолютната бройка на лимфоцитите. Когато абсолютната бройка на лимфоцитите е под нормата, това на нас ни говори за малнутриция, т.е. за някакъв дефицит на хранителни вещества. При всички други показатели норма. Едно от нещата, на които обръщаме внимание. Общия белтък и албумина. Това са два показателя, по които също съдим за това доколко адекватно енергийна е диетата, доколко адекватно белтъчна е диетата. Когато храната, което получава едно дете за дълъг период от време е недостатъчно, тези показатели спадат. Феритина, както виждате тук в лабораторните изследвания, не сме включили серумното желязо, ако обръщате внимание. Въпреки, че е един лесен показател. За нас серумното желязо не е добър показател, който ни показва дефицит на желязо, защото той е много лабилен. Много зависи от това какво детето се е хранило последните 1-2 дни, а нас ни интересуват едни по-хронични константи. Така че ако искаме вече да уточним след хемоглобин, който ни показва някакви отклонения, дали се касае за железен дефицит, показателя, който изследваме е феритин. Той е най-чувствителният, най-добър и бързо реагиращ показател при железен дефицит. Този витамин D, за който ще стане дума още малко по-късно, той се говори много в контекста на всякакви заболявания напоследък и бих казала, че изживява своя ренесанс през последните години. Но в случая той ни дава информация доколко при едно адекватно хранене усвояването на калци е добро. Защото при едни ниски стойности на витамин D, дори в храненето да имаме достатъчно калци, той не може да се усвоява. И в такъв случай периода на натрупване на калци в костите и тъканите, който е най-добър в детска възраст, се пропуска. И залагаме така едни проблеми нататък във времето. И последният показател, който така напоследък много се говори, на мен ми се струва, че е свръхекспониран, това е витамин B12. Може би защото имаше поредица от предавания за това, че витамин B12 е важен показател, свръхважен, критичен, никой не го знае, никой не го изследва. Така масово родителите се впуснаха да изследват витамин B12, без да се интересуват от предните, които са, бихме казали, много по-базисни и много по-важни. Така че затова казахме, че днес ще говорим за базисни неща. Така че витамин B12 да, но да речем, че имаме една рискова група, в която търсим дефицит за витамин B12, когато говорим за хранителен статус. Това са веганите. Това са веганите.
Значи не говорим за вегетарианци, говорим за вегани. Тези, които не консумират никакви млечни продукти, особено в семейства, в които традиционно не се консумират млечни продукти, или деца на майки, които са кърмили, които майки са били вегани. Защото витамин B12 е един от малките микронутриенти, които като вещество зависят в кърмата на майката от нейната диета. Ще видите нататък и по отношение на показателите, които ние изследвахме, витамин B12 при децата с аутизъм се оказа, че е в норма. Направихме тази тренировка да го изследваме, но при нито едно от тях не нямаше отклонение. Да, наистина има съответни състояния, е разумно да се изследва, но веднъж изследване е необходимо нататък във времето да се проследява. И една специфична част на хранителния статус, това е оценка на хранителния прием. Този хранителен прием се прави традиционно по няколко начина. Единият начин е за типично хранене за 24 часа. Караме родителите да опишат за 24 часа едно типично хранене за тяхното дете, като обикновено го съчетаваме с така наречената честота на хранителен прием. Тоест питаме родителите по групи храни, коя от тези групи храни колко често консумира детето? Кои са групите храни? Групите храни са зърнени култури и картофи. Втората група са плодове и зеленчуци. Третата група са високобелтъчни храни, което ще рече месо, яйца, варива. И четвъртата група са млечни продукти. Това са четири груби групи, по които ние попитаваме семейството. Тези храни, колко пъти седмично консумира вашето дете или в какви количества ориентировачно консумира вашето дете. Това е единия начин за оценка на хранителния прием. Другия начин е родителите да ни съобщат 24-часовото хранене на детето непосредствено преди прегледа. Пак по същия начин, много подробно, с кухненски мерки обикновено ни го описват и с количество на течности. И малко по-сложния начин, който изисква допълнителни усилия, да ги помолим за 3 дена да ни опишат храненето. Обикновено това е неделен ден, един неделен и два работни дни. Примерно неделя, понеделник, вторник или четвъртък, петък и събота. Сега, вие като хора, които не работите в областта на детското хранене, по какъв начин можете да се възползвате от така представената информация? Това, което можете да питате, винаги е една обща оценка на това дали родителите, сравнявайки детето си с друго дете, имат впечатление, че то се храни по сходен начин, като количество храна и като брой хранителни приеми. Можете да попитате дали на родителя му е направило впечатление, че детето не наддава на тегло последните 6 месеца. Това е много силен показател. Дали не наддава на тегло последните 6 месеца? Обичайно децата над едногодишна възраст наддават по около 2-2,5 кг на година. Така че ако детето не наддава последните 6 месеца, това за нас означава, че нещо се случва. Можете да попитате какво е теглото и какъв е ръста на детето, за да се ориентирате дали това отговаря на нормите за съответната възраст. И ще ви кажем как. И да попитате за някои лабораторни изследвания, които са направени от личния лекар, или да насочите за такива, които да бъдат интерпретирани от педиатър. От тази групичка, която виждате. По отношение на хранителния прием, ще стане дума и нататък, в България имаме прекрасни наредби. Прекрасни наредби, които касаят физиологичните норми за храненето на населението и храненето на децата в детските ясли, градини и училища. Това са 4 наредби общо. Има ги на слайдовете нататък, но ви обръщам внимание, че екипа, който работи в тази област, много бързичко въвежда промените в световната наука на храненето в тези наредби. И тези наредби могат много добре да бъдат ползвани, за да се ориентират и какво означава здравословно хранене. Така че горещо ви съветвам да обърнете внимание на тези наредби. Заедно с това, към тези наредби вървят няколко рецептурника,
които също могат да се намерят. Това са рецептурници за хранене на децата в ясите, градините и училищата, където за всяка възрастова група, според това с какъв контингент деца работите, можете да се ориентирате какъв е грамажа на порцията, която детето трябва да получава. Така че в един кратък разговор с ваш пациент можете добре да се ориентирате дали тук има някакъв риск за хранителния статус на детето или не. А важен ли е хранителния статус? Ние считаме, че е важен. Вече стана ясно, че мултидисциплинарно подхождаме към децата, които са с аутизъм, както и към всички деца. И вече водещо е не нашата опитност като специалисти, а проблема, който има детето, и ние трябва да се настроим към него, за да го решим. И във всички екипи в света участва обикновено нутриционист или диетолог. Това се смята, че е базисно. Ние в България, понеже не разполагаме още с достатъчно много специалисти, много не работим в тази област и не обръщаме внимание на тези моменти. Но обръщам сега в момента пред тази аудитория вниманието ви, че рехабилитация без хранене не може да постигне 100% добър ефект. Така. Ето един въпросник, който ви показвам. Това е STEMP Screening Form. Виждате колко е лесничък. Един въпрос с три отговора, който носи съответните точки. Аз вярвам, че ние ще работим в тази област. Доцент Георгиева, вярвам, че ще ми подкрепи да въвеждаме въпросник за хранителната оценка в детска възраст, тъй като при възрастните този въпрос е решен, но при нас не е съвсем. Така че вярвам, че след една година, когато отново се срещнем, ще можем да ви предоставим повече информация, обнадеждаваща. Няколко момента във връзка с съвременните аспекти на храненето при аутизъм, защо толкова много се работи. Ясно е, че в тази област са чести гастроинтестиналните нарушения. Има данни за повишена чревна пропускливост, която разрешава съответна сенсибилизация и задвижване на различни невроинфламаторни фактори, метаболитни фактори в организма. И доцент Георгиева ще говори след малко по този въпрос много по-пространно. Има данни в литературата, че има големи различия в микробната флора, в гастроинтестиналния тракт на деца, които са с невротипично развитие, тези, които имат нервно-психични заболявания, в това число и аутизъм. Имаме данни заедно с това за нарушение в храносмилането и абсорбцията на въглехидратите, които под въпрос могат да усилят симптомите на аутизъм. Заедно с това имаме и много противоречиви резултати на хранителни интервенции, множество и различни хранителни интервенции, за които ще стане въпрос малко по-късно. Но при някои от тези хранителни интервенции, при специфични показания се постигат добри резултати, при други обаче не може да се постигне резултат. Това е много съвременна област и изключително много се работи в нея. И както става ясно, в литературата така има една нужда да се правят допълнителни изследвания и да се въвеждат все повече интервенции с желанието да се подпомогне децата. Когато говорим за хранителната селективност, особено отчетлива е тя при децата с аутизъм. Знаем, че детството е период на опит с нови храни, вкусове и консистенция. Заедно с това децата с аутизъм са краен вариант на тази чувствителност и тази хранителна селективност. Ако приемаме, че при децата от 1 до 3 годишна възраст имаме така наречените the terrible two или ужасните 2 годишни, с много силна реакция на отхвърляне понякога и с неофобия, страх от новости, тя е още по-изразена при децата с аутизъм и понякога отключва истерични писъци около съответното хранене. Изключително предирчив вкус може да има при децата извън тази ранна детска възраст. Говорим за децата с аутизъм. Както и чест отказ от храни, ограничен репертуар от храни, ексесивен прием на малко наброи храни. Изключително важно за тези деца се оказва както вкуса, така и цвета, така и консистенцията на храната. Имаме деца, които буквално си тъпчат бузите с вафли или с хляб и по цял ден могат да ядат хляб. Имаме други деца, които предпочитат точно специална марка от съответните крисп, които могат да ядат и ако ги получат в друга марка, в друга опаковка, не ги желаят.
Децата много често изпитват непоносимости към сензорна непоносимост по-скоро към консистенция на храната, която рязко се променя в устата им. Както стана дума сутринта, доматки чери или пък продукт, който се поставя в устата и през дъвкването отделя голямо количество сок. Тези деца имат съответни интервенции, при които отново да се поднесе този вкус, но да не бъде в такава консистенция. Някои от тях предпочитат точно определен цвят на храната. Обикновено бяла-жълтата гама. И тогава, когато ги получат като оранжеви, червени, пъстри, не могат да ги възприемат. Някои от тях предпочитат определени аромати, като например канела, като например ванилия. И тогава предлагането на подобни аромати с храни, които те не желаят, могат да преодолеят тази чувствителност на децата. Много често са характерни ритуалите около храненето и начина, по който така родителите подхождат, за да могат да нахранят такова дете, е да го слагат вечно на едно и също място, по един и същи начин, с една и съща чиника, с една и съща подредба и да не докосват храни в чинията от тези, които децата харесват и от тези, които не харесват. Защото тази контаминация, допирането на храната, желана и нежелана, понякога се възприема от децата като се приема като реакция на отхвърляне. Интересно обаче, че при децата с аутизъм има добър апетит. Тоест, при тях няма опасност, като че ли да изпаднем в тежка малнутриция. Някои допълнителни моменти, на които вече обърнахме внимание. И сега, това са едни разработки, които се използват от различни институти, които показват, че различните екипи, работещи в областта на храненето, в желанието да осигурят добра храна или здравословно хранене на децата, правят такива протоколи, по които да предложат по какъв начин да заменят един вид храна с един вид храна, която е желана и към която детето е пристрастено, с друг вид храна, която детето не желае, но е биологично по-подходяща за детето. И както виждате, това са различни варианти, може да са на зеленчуци, на тестени изделия, на плодове и съответно в този ред, започвайки от пюрирания банан, който е една от любимите храна за деца от спектъра, може постепенно да се стигне до нектарини, до праскови, до ябълки и така нататък, храни, които обичайно не се харесват. И още една интервенция, която се използва, тогава, когато има непоносимост към самата текстура, към самата консистенция на храната, защото ще видите и нататък и в нашето наблюдение, че много често децата с аутизъм предпочитат пюрирана или кашеобразна храна, защото тя не води до изненади като цяло. Каквато е поднесен в устата, по такъв начин си остава, въпреки че така има допълнителна саливация. И това са също определени протоколи, по които се предлага начина, по който да се поднесе същата храна, но така, че да ни предизвика изненада при детето. Например, предлагането на препечена филийка може да се предложи като се отстрани коричката отвънка или като лекичко се намачка или се предложи под формата на попара. Значи същия продукт, но просто е поднесен по начин, че да не предизвиква реакция от страна на детето. И ето една маса, която дете с аутизъм трудно би понесло, защото има различни консистенции, много пъстри, много стимулиращи цветове, бяло, червено, зелено, във всякакви чини, много объркано и неподредено. Видяхме, че това е просто нещо, което ги довежда до истерия. И една храна, която може да съдържа множество и различни продукти, които са благоприятни за тях, но те са поднесени в доста хомогенна и скучна на цвят храна, която няма да промени съществено консистенцията си в устата на детето. И няколко още момента, когато се говори за децата при аутизъм, се говори за един дефицит, както казахме, който и търсим, на желязо, на витамин D, по-рядко на витамин B12, цинк, калций и фибри, разбира се, търсим и така при тези лабораторни изследвания и тежки метали, които също имат своето отношение и към храненето, и към статуса на децата. Няколко деца, които искам просто да ви представя, малко са на брой, 20 деца са, те са в контекста на едно по-голямо проучване от 110 деца, които обследвахме благодарение на Карен Дом, на ЦНСТ-та във Варна и в Русе. В периода май-октомври 2017 година децата бяха на възраст между 2 и 10 години.
с възраст. Няма да ви занимавам с демографските показатели на майката и на бащата. Така едно проследяване, което беше одобрено от етична комисия на Медицински университет и което предполагаше оценка на хранителния статус на тези деца и съответно отправяне на препоръки за тяхното по-оптимизирано хранене. Какво включваше това проучване? Въпросници за процеса на хранене и типично 24-часово хранене, за което споменах, че е едно от добрите ни оръжия за оценка на храненето. Честота на хранителен прием, т.е. на различните групи, за които споменах седмично. Антропометрични изследвания, тегло, ръст и други показатели, въпросници за качество на живот на семейството и стоматологичен преглед. При някои от тях успяхме да направим и тези лабораторни изследвания, за които вече споменах, че считаме, че са важни и базисни за оценката на хранителната достатъчност. Как са разпределени пациентите на пол, както виждате, отговаряме на доминирането на мъжкия пол. Въпреки че групата е малка и е под статистически обработваемата група, тези съотношения се запазват винаги, когато на случайен принцип правим нашите наблюдения. Няма съществена разлика в гестационната възраст при раждането на децата, което е информация от литературата. По отношение на продължителността на едно хранене, оказва се, че родителите, които работят с своите деца, до такава степен са се усъвършенствали в това тяхната рутина в храненето да отговаря на поносимостта на децата си, че като цяло ние не открихме много продължителни хранения. Тоест, децата с аутизъм като цяло се хранят в един интервал до 30 минути, като само около една пета от тях имат едно малко по-продължително хранене между 20 и 30 минути. Тоест, не можем да кажем, че продължителността на храненето на едно дете с аутизъм е повече или по-кратко от обичайното като цяло. По отношение на броя на храненията, большинството от децата имаха около 5 хранения, което е всъщност нашата препоръка за здравословно хранене. 3 плюс 2. Защото се счита, че това е оптималният начин на хранене на едно дете и дори сте забелязали и в градините, и в яслите. Това е в момента нормата за хранене на деца в норма. Заедно с това обаче, една немалка група, около една пета от децата, имат повече на брой хранене. Ние мислим, че това е недостатъчно така споделено от родителите в този въпросник, защото впечатленията ни са, че това са деца, които постоянно нещо ръфат. Значи, между храненията, след хранене, преди лягане, постоянно нещо има в устата, което се поднася. Обикновено. Гръзки, солети, вафли, бисквити, хляб, хапка. Още нещо, което изисква постоянно някаква ангажираност. Така, по отношение на бързото засищане при хранене, момчетата като че ли са групата деца, за които вече уточнихме, че са и като цяло по-голяма група, но около 50% от тях се хранят по-бързичко и по-бързо се засищат и при тях изискването е да се хранят повече пъти, за да може да се стигне до съответното количество енергия, макро- и микронутриенти, които да покрият необходимостта. По отношение на хранителната аверсия, т.е. непоносимостта към определени храни, виждате, че момчетата са отново по-поразени. Някъде около 35% от децата имат непоносимости по отношение на или консистенция, или цвят, или вкус на храната. Докато при тези малко на брой момиченца, просто не установихме такава хранителна непоносимост. По отношение на консистенцията на храната, виждате, че има предпочитание към кашевата храна някъде в около 20-25% от случаите. Родителите съобщават, че дори когато я поднасят в твърдо състояние и са отбелязали на въпросниците, че е твърда храната, децата искат да бъде намачкана, хомогенизирана и представена по начин, че да изисква бързо гълтане или обработка кратка в устата, след което да преглъщат бързо. Това, между другото, се свързва и с бързото засищане като цяло, защото необработената храна не дава възможност на стомаха да я приеме по начин, че да бъде обработена оптимално. По отношение на уменията за дъвкване, виждате, че всъщност не се касае за неумение за дъвкане при децата, а се касае за предпочитание към консистенцията на храната. Какви са всъщност отчетливите предпочитания?
Соленото е водещо. Сладкото всъщност се оказа, че е по-малко предпочитания вкус от децата, с които обследвахме в нашата група. Не повече от 25% от тях предпочитат сладко, докато соления вкус е вкуса, който е водещ и който могат да консумират буквално нон-стоп. Няколко думички само за антропометричните показатели и заради това съм поставила тези растежни криви. Значи, говорихме, че трябва да се информираме за теглото и за ръста на децата с аутизъм, а пък и въобще, когато говорим за детско развитие. И обръщам внимание на тези растежни криви на Световната здравна организация. Обръщали сте внимание, че на амбулаторните карти на нашите деца на гърба има една растежна крива, която е на едно много маничко поленце и дава доста трудна ориентация дали едно дете има тегло, което отговаря на нормата или не. Има и таблици, които вървят, които се използват от специалистите, лични лекари или педиатри. Но да речем, че това са таблиците, които се прилагат в България и растежните криви са от преди около 40 години. Тези показатели доста са се променили през последните години и Световната здравна организация ни дава най-новите такива, които са направени през последните 5 до 10 години. Това е растежна крива на момченце на възраст от 0 до 5 години с тегло, което е от 0 до 24 кг. Това се вижда добре, нали така? Така. Значи, имаме долна линия червена и горна линия червена. Това са така наречения 3 и 97 персентил, което ще рече 3% от децата са съответно с показатели до червената и над червената линия. До червената долна и над червената горна линия. Тези, които са с показатели между двете жълти линии, съответно с числа 15 и 85, съответно са децата, които имат тези показатели до 15%. Под жълтата линия 15% долната, над жълтата горна линия отново 15%. Тоест, останалите деца, които са около 50%, трябва да имат показатели между двете жълти линии. Т.е. да варират около зелената линия. Значи, ние приемаме за норма стойностите на теглото на съответното момченце на възраст от 0 до 5 години за норма, ако то се движи между двете жълти линии. Така. Тези 15,85, което са 15,85% заедно с това, имат и едно друго значение, което може би сте срещали повече в литературата. Това е така наречения Z-скор. Това е съответно 15-та тия персентил отговаря на минус 1 Z-скор, а 85-тия персентил отговаря на плюс 1 Z-скор. Между минус 1 и плюс 1 е норма. Вижте колко е лесно. Това са растежни криви, които вие можете да си ги изтеглите от интернет, от сайта на Световната здравна организация. Ако ви интересува, аз ще ви изпратя линк, по който вие можете да си ги изтеглите. Тоест, питайте вашето дете на каква възраст е, какво му е теглото, нанасите го на тази таблица и знаете всичко наред ли или не. А не само по буските да видим дали има буски или няма буски. Същото е за ръста. По същия начин изглежда. Вижте, тук има едно мъничко спадане на 2-годишна възраст. Знаете ли защо това е така? Това е така, защото до 2-годишна възраст мерим децата в легнало положение, над 2-годишна възраст ги мерим в изправено положение. И ако... Разликата може да е до 1-2 см дори. В легнало и в право положение. Така че, ако нанасяме стойността в легнало положение, гледаме долната част. Ако нанасяме в изправено положение, гледаме горната страна. Но по същия начин много елегантно може да се ориентирате между двете оранжеви линии. Да, някои ще кажат, нали, едни семейства са по-високи, други семейства са по-ниски, но за ваша груба ориентация вие не сте специалисти. Ако вие видите стойност, която е между двете оранжеви линии, сте спокойни, че това дете е в добър хранителен статус. И най-важното обаче е индекса на телесна маса, BMI, Body Mass Index. Body Mass Index, знаете, че е съотношението между теглото и ръста на квадрат. Обикновено говорим за Body Mass Index при отрасналите индивиди, че бил в норма между 18,5 и 24,5. И ако е над това, означава наднормално тегло и нататък за тлъстяване. Ако е под това, че се касае за малнутриция. Да, обаче вижте какви стойности имаме тук. 17, 16, 15. Това означава ли, че това дете е в малнутриция? Не.
детенци на 5 годинки със стойност на BMI 16 е норма. Така че, измервайки теглото и ръста и калкулирайки индекса на телесна маса, което е килограмите върху ръста на квадрат, вие го нанасяте на тази таблица и разбирате дали детето е хармонично. Може теглото и ръста да са ви високи, обаче когато ги изкалкулирате като индекс на телесна маса, той да изпадне, той да влезе в норма. Това означава, че просто детето е хармонично по-високо. Така. И тук съм ви написала един сайт, на който има нещо като тюториал, като обучение, как да използвате. Има калкулатор на Световната здравна организация. Казва се AnthroWHO. AnthroWHO. Пак ще ви го изпратя като линк, за да си свалите софтуера, в който тия всичките калкулации стават много лесничко. Пишете датата на раждане на детето, датата на прегледа, автоматично излиза, какво е теглото, какво е ръста. Самия софтуер автоматично ви изчислява дали детето е в зелената зона, дали е в жълтата или в червената и черната зона. Така че дори няма нужда да ги помните тези неща. Но ви е един много добър и бърз ориентир, особено когато говорим за хранителен статус. И ето ги тук какво се случва с Z-скора, за който ви казах, че е най-важният за нас, за тегло според възрастта. Оказва се, че и момиченцата, и момченцата имат по-скоро склонност към наднормено тегло, отколкото към малнутриция, когато говорим за тегло. Когато говорим за ръст, обаче също имаме показатели за това, че ръста им е малко по-висок. И когато отидем на индекса на телесна маса, който е интегралния ни показател в края на краищата, виждаме, че болшинството от децата с аутизъм от нашата група са в норма, от минус 1 до 1, това е червената зона, въпреки че е червена зона, тя е спокойната зона. Момченцата са със склонност към поднормено тегло, а момиченцата са със склонност към наднормено тегло. И тук набързо във връзка с седмична консумация на картофи и зърнени, казахме по групи, че питаме родителите. Вижда се, че момичетата са по-склонни да консумират картофи и зърнени изделия и наднорменото тегло при тях е по-високо като цяло, както видяхме. Но пък те нямат като цяло проблеми с храненето и консистенцията, както видяхме по-рано на храната. По отношение на зеленчуците и плодовете, за нас беше изненадващо за това, че така е една разумна консумацията за зеленчуци и плодове, но когато внимателно разпитахме, се касаеше за кашаво предлагане на плодове и зеленчуци, а не за предлагане на плодове и зеленчуци в нативна форма. Така че родителите са успяли да излъжат ситуацията, за да могат да предоставят необходимата храна. По отношение на млечните продукти, болшинството от пациентите ни консумират млечни продукти. Като цяло, консумацията на варива беше доста ниска, както при момчетата, така и при момичетата. Нормата е 2 пъти, над 2 пъти като цяло. Вероятно, защото при тези деца имаме много често функционални нарушения и чувствителност към ферментируемите олигозахариди. Консумацията на риба обаче беше доста занижена, а специално така за нас, специалистите по хранене, е важна тази консумация на риба, защото това е естественият продукт, от който те могат да се здобият с омега-3 масни киселини, които, знаете, много се говорят напоследък. Има истина в това, че имат отношение към стабилизирането на мозъчните процеси като цяло. Суплементите, колеги, колкото и да ги използваме в нашата практика, имат една подвъпрос на усвояемост. Затова се опитваме първо да променим храненето по начин, че то да бъде здравословно и оттам да получат необходимите хранителни вещества нашите пациенти. Ето е и консумацията на сладкарски изделия. Сега, въпреки че децата предпочитат солено, виждате, че консумацията на сладкарски изделия, ние смятаме, че това е недооценен фактор от страна на родителите. По наша наредба, препоръката е за еднократна консумация на сладкарски изделия седмично. Докато тук виждате, че всъщност това са деца, които въпреки че имат уж предпочитания към солените вкусове, нон-стоп консумират сладкарски изделия всеки ден като цяло. И това са някои биохимични изследвания, които исках да обърна внимание. Хемоглобина в болшинството от случаите беше нисък или граничен.
желязо казах, че не е така добър показател за железен статус. Така че виждате, че има разминаване между стойността на желязото и на феритина. Но във всеки един случай са показатели, които при нашите деца 2 от 3 имаха нисък железен статус. Тоест, това е област, в която ни трябва да работим. И витамин D, виждате, че большинството от пациентите ни бяха с нормални нива на витамин D, но оказва се, че тъй като и родителите много четат, както каза доктор Топалова, работим с пациенти, които са четящи, децата бяха суплементирани. Тоест, допълнително получаваха витамин D и въпреки това стойностите на витамин D бяха долно гранични. Ако долна граница приемаме за 30 нанограма на милилитър, в случая бяха около 31-2, което за нас не е много достатъчно при положение, че това е показател, който измерваме в края на лятото. В края на лято нивата по принцип са по-ниски. И последните един-два слайда, какви са нашите практически оценки на храненето, по какъв начин подхождаме. Това са нещата, за които ви споменах, за това да седим теглото и раста, да ги нанасеме на антропометричните криви на растежа, да направим една гръба оценка на обичайно 24-часово хранене, като знаем, че то трябва да бъде петкратно количеството на храната според възрастта. Да съобразим съответно, да попитаме за обичайната консумация на съответните групи храни и тук са описани какви са препоръките според българската наредба. Да внимателно да разпитаме за предпочитанията за вкусове, консистенция, цвят, миризма и поне някои лабораторни изследвания да препоръчаме или да обсъдим с нашите пациенти. Тогава, когато се опитваме да коригираме храненето, поднасяме така една информация за предлагане на храна с подходяща консистенция, според предпочитанието на детето. Опитваме се да увеличим консумацията специално на риба, месо и варива. Нещо, което пропуснах да обърна внимание специално за месото. Една от храните, към които децата изпитват неприятни усещания, особено когато тя е поднесена под формата на вече сварено месо, което дори е накълцано. Тези влаканца на месото много често много ги дразнят и не могат по никакъв начин да преодолеят нежеланието си, понякога имат регуритации. Начинът, по който в случая подхождаме, да препоръчаме кайма или предварителна обработка на месото. Това са вече различни трикове, които прилагаме. Предлагаме предпочитания вкус като троянски кон, комбинираме любима с нова храна или в спешни ситуации избираме да предложим любима храна. Избягваме предлагането на много ястия на масата, много цветове в едно ястие, много дълбоко поемаме въздух и знаем, че всяко нещо, което правим, трябва да го направим минимум 7 до 10 пъти, когато детето е в норма, още повече пъти, ако детето е с аутизъм. Това, което като последна стъпка правим, евентуално при една недостатъчна корекция на храненето или отчетливо така отклонение от нормата за здравословно хранене, евентуална суплементация с някои витамини, минерали. Това са наредбите, за които вече ви споменах. Ще ви изпратя презентацията, така че ще можете да видите всичко това. Това са нашите съвети към родителите. Упоритост и любов. Радваме се на постигнатото. Строим Рим, а не разрушаваме стари сгради. Това беше, колеги. Благодаря ви за вниманието.